Здравейте! Това е втора част от правенето на хляба с квас. Изминаха 7 часа, откакто захраних квас и имам закваска, за да направя един хляб. Целият квас се слага в 330 мл вода, която предварително съм си отмерила. Хубаво е кваса, закваската по-точно, да плува на повърхността на водата. Това показва, че е добре шупнала и хляба ще стане чудесен. Ако искате да си сложите за по-късно квас, за да имате за следващи хлябове, трябва да направите процедурата, която дадох при захранването на кваса в предния епизод. Разбърква се, за да се хомогенизира сместа, и към тази смес се пресява 470 грама брашно, от което сутринта сме захранили квас. Пресява се брашното. Така, към тази смес се прибавя 5 грама сол и на върха на лъжичката да станат около 6 или 7 грама сол. Рецептите, които до сега изучавах, солта трябваше да бъде около 10 грама, но от опита, който имам до сега, колкото е по-малко солта, толкова по-лесно тасва хляба и накрая по-пухкав и по-хубав става. Така че от 10 грама сол аз количеството го редуцирах на 6-7 грама. И е съвсем приятен на вкус хляба с това количество. Все пак е по-здравословно да се използва и по-малко сол. Разбърквам тестото с ето тази отдървена здрава лъжица, за да не си цапам ръцете. Може и с ръце да се разбърка. Тестото става лепкаво, това да не ви притеснява. По-различно е от тестото, което можете да замесите с мая. По-трудно се работи с такова тесто, но пък резултата накрая е много по-добър. Вкуса на хляба е много по-хубав. Поне на моето семейство този хляб се харесва много повече, отколкото хляба с мая. Това е процеса на месене. Виждате, малко по-тежко е тестото, но е достатъчно за моята слаба женска ръка. Така, след умесването на тестото, не е необходимо кой знае колко време да се меси. След умесването се завива с найлончето, което сте ползвали и за кваса. Ето по този начин. Трябва да престои половин час. Ще прибавим олио след половин час. След още половин час ще почнем да загръщаме тестото. Поне за сега това е всичко от мен.